Талантът от Левски, който след време ще взривява трибуните с изпълненията си, се казва Марк Емилио Папазов. Той също е само на 9, оприличава стила си на игра с този на Фернандо Торес, а попаденията, които отбелязва, посвещава на своята приятелка. Историята на Марк разказва Мартин Томанов. В Левски винаги е било пълно с таланти. Орисията на този клуб е да ражда звезди. Вярно, в последните години бройката на качествените собствени футболисти намаля драстично, но диаманти в школата все още има. На този етап от повечето треньори на Герена излиза едно конкретно име – Марк Емилио Папазов. На 9 години това момче притежава всичко – техника, дрибъл, силен удар с двата крака и игра с глава. Казано на жаргон, когато Господ е раздавал футболен талант, Марк е бил най-отпред. А кога започна да играеш? Ми преди около 4-5 години. А защо избра Левски? Защото ми е любимия отбор. А кой ти е любимия футболист в момента, който играе в Левски? Ми Кристиано Роналдо. А от Левски? Базил де Карвалю. А на кой според тебе приличаш, като стил на игра? Като Фернандо Торес, не знам. Освен всичко друго, Марк е отличен жонглер. Рекорда му е забележителните 47 минути без да изпусне топката на земята, като прави цели 3040 докосвания. На кого обаче посвещава головете си малкият талант? Днеска вкара 2 гола, а направи някакви знаци след това. Ще ни кажеш ли какво означават? Ми първото беше за любов към гаджето ми. Второто беше радване. Имаш си гадже? Да. Я разкажи повече за нея. Не си ли много малък за гадже? Не, тя е по-малка от мен. Тя ли ти дава сили да играеш? Да. А един ден в кой отбор искаш да играеш? Нали като пораснеш, станеш по-голям? В Реал Мадрид. С Кристиано Роналдо? Да, но той вече ще остарее. А ще вземеш ли гаджета със себе си? Да. За развитието на Марк се грижи един от най-перспективните млади треньори на Герена, Красимир Петров. Наставника не пести суперлативи за момчето. Преди всичко той мисли. Мисли на терена като един зрял футболист. При него всичко е вродено. При него само трябва да се усъвършенстват нещата. С талантливи момчета като Марк Папазов в Левски могат да бъдат спокойни за бъдещето. Да имаш талант обаче е въпрос на късмет. Да го развиеш, това изисква характер и борбеност. Постигнеш ли и трите, както се казваше в една реклама, безценно.